fishing with her lots again. She goes to fancy parties with rich men. За Music Space TV, аз съм Гери Туриска и тук под пряне едно дърво срещнах свиреното Става Добърте. Здравей. Аз като Стинг си говоря с дърветата и ги прегръщам. А какво им говориш? За душата, за любовта, да не слушат толкова чалга, че гледай какви са увехтели. Те може би нямат много избор дърветата, каквото им пускат наоколо, това слушат. Да. Ами аз да им кажа, че всичко ще се оправи. О, мило дърво! Добре, нека да си поговорим малко повече за албума, който записвате в момента. Разкажи ми до какъв етап сте стигнали. Ами в момента много, много на работно ниво сме. Доизмисляме си песните. В момента даже нямаме нито един готов текст. Това за мен е най-малкият проблем. Въпросът е, че в момента избистряме идеите около албума. Имаме над 10 парчета, които работим и още 20-30 идеи в главите. И общо взето направихме преди няколко месеца дема на 6-7 парчета. Сега ще правим още дема на други парчета. И в момента точно най-продуктивният ни процес, който измисляме финално песните. Вашата музикална линия, смятате ли да промените звученето на Остава за този албум? Докато нямаме една готова песен, не мога да ти кажа нищо, защото сме работили единствено и само на демо ниво. И като репетираш, не можеш да си представиш точно какво правиш, като го чуеш на запис. Мисля, че албума ни ще бъде някакъв микс от последния ни албум и от моно. Надявам се да има по-комерциални парчета, защото в България явно напоследък единственото, което се пуска е някакви техно-бузи и чалга. Как музиката не остава може да бъде комерциална? Ами, може да бъде комерциална, като се пуска по повече радиа. Комерциална музика значи всяка група да прави все по-хубави и по-хубави песни, да прави по-малко компромиси с текстовете и с мелодиите. Това е. Си произвел нещо посредствено, има тъп текст, записано е тъпо, ще го чуят само роднините, нали? Моята майка и брат ми. И няма смисъл да сме се занимавали. Това е призива ми към цялата музикална общественост в България, защото се правят много лоши песни в момента и трябва така да стане, както преди 10 години. Всички слушаха групи като Уикеда, Остава, Анимационерите и Блубалу, Бейби Фейс Клан и Паника на Ласкър и Пиф. И тази зала, до която сме, в Военния клуб, я пълнихме без да сме имали нито един сингъл. Ние тъгуваме по това време. Аз не тъгувам, аз чувствам много щастлив, че 15 години пея и свира с едни и същи хора. Продължавай. Thank you, Shane.